това за следващия път всеки един от вас ще трябва да може да влезе в своя Google профил. Потребителски име и парола. Ако нямате такъв, ако използвате само iCloud, направете си. Напълно безплатно е. Потребителско име и парола в Google. Ами, ще ги потърсиш в менеджера на паролите си, някъде ще е запазена. Ако не я знаете, си направете нов профил, само тук за училище и за часовете. Но това е задължително. 10 минути от часа ще минат да ще продължим темата и цялото останало време ще бъде практическа работа. Разбрахте ли? Искам да работите в облака, да си качвате файловете и като ви кажа, направете една презентация да пуснете в облака, да кажете, добре, няма проблем, да влезете да направите много трудно ще стане. Много лесно ще стане. Вие сте толкова сте чихи, то няма други такива възможности като това. Госпожо, да сте чихи много. Значи много сте страхотни, бъдете така всеки път. Сега се правите нещата и сте и страхотни. Разбрахме се с такива, къде?